и вълшебно, детство мое така си. Да им е много щастлив празника и нищо лошо да не им се случва. Здраве и радост! Пожелах си да има много здраве и да слушам мама и тате. Най-вече да са живи и здрави, безгрижно, весело и щастливо детство на абсолютно всички деца по света. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях на отвръчка при теб да се върна. Пак филмруче, дъжди в петак да скрия, пак се случи то да вдигна олели.